Как така нямаш вече коли? Има от другия шкаф, единия, трите шкафа, четирите шкафа са пълни с колички. Добре, ако няма повече, всичко си извадя, почва да стоя отгоре. Съмнявам се, че си извадил всичко. Но почвай да вадиш от другия и да нареждаш. Любими коли твои бъди. Любимите. Айде на плане ми, но носиш твоя. И обясняваш. Ти дай. Нареждай. Дай. Аз ти ги дам, ти нареждаш. Добре. Гимбал, ги не нареждаме. Е тук. Дай гимбалата нареждаш, точно така. Аз тук го нареждам. Това не ни трябва дистанционно, след като ще го махна. Хайде. Води. Крус! Да! Хайде, води крус. Ще отцапам гумите. В кълта. Да, тялото с отцапани, с цапани гуми. Да, те не може да се махнат. Това само ли спря или ти го спря? Не знаех, че може. Да не ми се развали, бе, досега никога не ми е спирал така. Не, аз си пусна. Добре, айде. Така спира и спуска. Добре, давай следващата количка. Може да се вади. Вади повече, колкото може повече коли. Искам да извадим всичките. Ако не вадиш колички, трябва да си лягаш. В момента, в който извадим всичките, тогава си лягаш. Вече трябва да ги вадиш. Хайде, вади. Ето, ще ти направим я. Да, тук е кола. Та е само тук са. Добре. Та каква е? Каква марка беше този джип? Какво е? Шевролет. Шевролет, да. Да, бе, след. Батю, да, бе. Татю. Батю. Я е ли ще да ми го... Сканям ми... Майо ми го взе. Дай ми такова на салфетчета, след като ти издуха носа, че нещо говориш на нос. Дай. Ще ти го подреда отзад, мати обаче.